Здравейте! Елате с нас на следващото семейно приключение, което ще е в Дубровник, Хърватия. Чистите плажове и кристалната вода, заобикалящи града, ни грабнаха. Ще ви покажем какво успяхме да видим и каква храна опитахме в древният град Дубровник. Диди, къде кацна? Лошото време не ни позволи да кацнем в Дубровник. Сега сме в Бали, ще отидем до Сплит. Ще хванем оттам автобуси и 3 часа ще пътуваме до Дубровник. Пътешествие. Да. Никога не прави планове. По време на пътуване. Мама има винаги активити за нас. Но на грешния град. Сега с автобус към Дубровник. Да. Вече сме в автобуса, готови за неплануваното 3-часово пътуване до нашата дестинация. Но нека бъдем позитивни и се възползваме от това да видим повече от красотата на Хърватия. Айде да хапнем. Купих директ месо. Как ще го рейтнеш? Я? На улицата какво има? Мандаринки. Време е за вечеря, хайде! Дубровник е изпълнен с живот през цялата година. Зад градските стени може да се види удивителната красота на мраморните облицовки в Стария град. Първа вечеря. А това беше нашата вечеря след дългото пътуване. Страхотен слънчев ден. Закуска и сме готови да видим повече от Стария град на Дубровник. Целият град, включително и пристанището, е заобиколен от стени, които са служили за защита от нападение по море. Те се простират в продължение на 2 км и на места достигат до 25 метра ширина. Кабинков лифт. Няма как да пропуснем да видим впечатляващите гледки към Дубровник и Дубровнишката ривиера, откриващи се от върха. Са на Доби. Достатъчно разходка за днес. Нека разпуснем на плажа. Традиционното черно ризото е едно от най-емблематичните ястия от крайбрежната кухня на Хърватия. Cheers. За тази малка каменна глава има легенда, която гласи, че ако успееш да застанеш върху нея, обърнат с лице към стената, ще ти донесе любовен късмет. Дубровник, сърцето на игри на тронове. Всеки ъгъл тук разказва сцена. Всеки камък пази шепот от сценарии. Ако си фен на Игра на тронове или просто обичаш история, море и магия, Дубровник е твоето място. Поверие гласи, че ако потъркаш носа на статуята на хърватския драматург Морин, това ще ти донесе късмет и ще се върнеш отново тук.
С лодка обиколихме и близките островчета около Дубровник. Дубровник е пълен с добри ресторанти, които може да потърсите из целият град. Кулинарните стандарти тук са високи, а в избора на храна морските деликатеси имат приоритет. Стига толкова ядене. Време е за тренировка. Браво, Диди!